Черната сила на Камено. Коя? Силата, дето лекува. Ага. Силата на Камено. Силата на Каменя идва от Господ. Това са нашите дядовци, предядовци са измислили това, го са сложили тамка. И тая сила идва от Господ, лекува всичко. Който е болен, който не може да забремене, който заеква, за всичко лекува. За каквото и да идиш да се помолиш на него. Там се върви с вяра. Да имаш вяра, да вярваш, да си вярваш в Господ и Господ ти помага. За каквото и да идиш, Той ти помага. Независимо за какво. Щом върви с желания, Да имаш вяра и с и желание. това помага. Знае ли Ако са се кой подиграеш с него, е открил, че това камък лекува? Това никой не може да каже. Това е от пантивек. от природа. Това си е природно и това го са открили от пантивек. Кой знае кой е. Дядовцето, предядовцето, пребабите. Там са лекували. Откъде идват хора? От цяла България идват хора. От всекъде идват. И софиянци, и помаци, и българи, и цигани, и мюсюлмани, и всякакви идват. Щом се вярват и искат Господ да ми помогне, всякакви идват. Алла да помага. Господ е на тяно, Алла е на нашо, Той помага на всички. Щом вярваш и щом върви с силата на Господ, помага. Има ли много хора, на който е помогнал? Да, на много хора помогна. Няма на някой да ни е помогнал, който е дошъл да се помоли и да поиска помощ от него, да не му помогне.